Не дей тъгува, не плачи, сълзите ти Исус брои. Не дей поглеждате назад, върви напред и смел бъди. Волювай и не бой се ти. Исус е с теб, над тебе бди, за тебе скъпо Той плати. Цена за тебе заплати, кръвта си Той за теб проля. Не дей забравяйте това, побързай ти и работи. Души човешки ти спаси. Подай ръка и помогни от ада днес да ги спася. Кажи им ти, че идвам аз, на всички чадо разкажи. При мене ще ви взема аз в небето горе при Отца. Хора, елате при Бога, чуйте Божия глас. Хора, елате при Бога, мощен и силен е Той. Той ви спасява душите, спасява ги Той от смъртта. Вечен живот Той ви дава, вечен живот в Христа. Бързайте всички, елате, покайте се вие сега. Господа вие приемете, спасени за вечността. Жив е нашия Господ, възкръсна Той от смъртта. Възнесе се в небесата, отдясно е Той на Отца. Ти приеми Го в сърцето и следвай ти Божия Син. Смело вървите по пътя, тесния път от небе. Царството е наближило, слушайте Божия глас. Вярно вие му служете, очаквайте Божия Син. Всеки Него ще види, идеш в слава в небе. Всеки царя ще види и ще му се поклони. Господ ще дойде за нас от небето и ще ни вземе при себе си Той. Милост има голяма в сърцето, милост голяма в нашия Бог. Ти приеми Го сега в сърцето си, ти приеми Го в своята душа. Той те спасява, Той те изкупи, там на Голгота кръвта си проля. Той се пожертва, предаде духът си, Той бе погребан в гроба студен. Исус възкръсна, Той се възнесе, Той е отдясно на своя Отец. Жив е, живее нашия Господ, жив е, възкръсна Спасителят наш. Малко време остава. Господ ще дойде внезапно и ще ни грабне в небето, да сме с Него в рая. Иска Той да работим, да сеем семето ние, волята Му ние да вършим, песни да пеем за Него, да хвалиме нашия Господ, за Него ние да живеем, молитва ние да отправим за всяка душа на земята. Само Него да търсим, да пребъдваме ние в Него, само Нему да служим и очакваме нашия Бог. Днес потърси ти душата, отчаяно търсеща помощ. Ти помогни днес на този, нуждая се от Божия милост. Спри, погледни днес, човече, как се мъчат душите, за които Господ предаде своя живот на Голгота. Побързай, времето свърши, показвай път към небето. Насочвай душите на всички да търсят спасение в Господ. Хваление днес отправи ти към Господ Исус в небето, да пеем днес и да славим славното име на Господ. Още раздава се милост, още Исус те очаква. Бързай, бързай, не чакай, свършва благодатта. Скоро Исус пак ще дойде,
да вземе невястата горе. Побързай ти, приеми го, прошка от него поискай. Милост има у Спаса, той те очаква да дойдеш. Ти потърси го, не чакай, спасение ти да получиш. Светските грижи оставяй, ти предай ги на Господ. Искай да служиш ти нему, Божията воля да вършиш. Божия глас ти да чуваш, Святия Дух да те води, по неговите стъпки да ходиш, чудеса като него да вършиш. Чуй ме, чадо, не бой се, винаги с тебе ще бъда. Покай се, чадо, ти днеска, прошка от мен ще получиш. Сила и власт съм ви дал, чада, на тази земя. Време последно е, мили чада. Вече станете, не спете, бързайте, работете, чада. Молете се вие и бдете, служете на Божия Син. Много души има в този свят, които погиват сега. Излезте всички в този свят, ловете за мене души. Силни бъдете, укрепете се ви, знайте, че Господ е с вас. Вярно служете на Божия Син, укрепете сърцата си ви. Бодро крачете ви в този свят, сейте семето ви. Словото ви говорете, чада, носете ви благата вест. Близо елате ви при Христа, слушайте ви Христос. Земните грижи оставяй, ти моли се на Бога. Земните грижи оставяй, ти търси своя Бог. Моли се ти непрестанно, ти приближавай към Бога, искай ти да му служиш. Предай се, чадо на Бога, верен бъди и го чакай, словото ти получавай. Бързай ти да работиш, че малко време остава. Ходи по неговите стъпки, следвай само Исуса, идва Той скоро да вземе своите чада в небето. С вяра ти побеждавай, смело върви ти по пътя, искай сила от Бога, за да устоиш до края. Той за теб е приготвил чуден дом в небето, пей му ти и хвали го, верен бъди и го чакай. Идва нощ на земята, вие, чада, вече станете, волята му вие вършете тук на тази земя. Вече живейте за Бога, служете на вашия Господ. Той ви избавя душите, пожертва за вас своя Син. Всички се пригответе за среща с вашия Господ. Бързайте ви, работете, че скоро настъпва денят. Болести тук гонете, застъпвайте се за душите, мъдрост от Бога търсете, вършете Божии дела. Търсете вашия Господ, Той ви обича безмерно. Смирени ходете пред Бога, покайте се за греха. Към Бога се приближете, вашите души чистете, готови вие бъдете, скоро идвам за вас. Време последно е, чада, бързайте ви, работете, искайте сила от мене, време последно е, чада. Молете се ви непрестанно, стойте близо до мене, за да устоите до края, искайте сила от мене. Скоро ще дойда за тебе, църкво, скъпа за мене. Искам да си непорочна, чиста и свята невяста. Ходете смирено пред Бога, чистете си вие душите и с любов се грижете, обичайте се горещо. Искам ви да блестите, да прославяте Господното име. Всеки да ви познае, че сте ученици на Господ. Скоро ще дойда, църква скъпа за мене. Ти си моята невяста,
скоро ще дойда за тебе. Бързай ти, приготви се, още малко труди се. Почивката ще е в небето с Господ във веки веков. С теб ще бъда до край и ще те благославям. Мирът ми ще е над тебе, вярно чадо служи ми. Искам с мене да ходиш, като с верен приятел. Ти предай се на мене, верен слуга бъди ми. Вредом искам да ходиш, мене ти да прославяш. Вечен живот ще получат всички, които повярват. Никой не може да дойде в небето при мене, ако той не повярва, че съм жив и реален. Който погледне на кръста и жертвата той приеме, милост ще има за него, спасение ще получи. Радвай се, чадо ти днеска, радвай се и повярвай, милост ще има за тебе твоят верен Спасител. Бързай, иди при престола, покай се, чадо ти днеска, време последно е, чадо, бързай, не дей да отлагаш. Страшно е, чадо, в ада, скоро иди при Исуса, още за тебе той страда, чака те да се покаеш.